често единствено чантове но се използвам през лятото. Като завършвам, харесвам ми контакт и много удобно. Не знам от фирмата и не харесвам. Фирмата нямам представа какво е, но първото, което се направи и където беше чантичко, като са паднали. Така, гримовете отвалява, защото мисля, че са приятели. Специално градинското му са златни сенки, които се нанесят от кабачката му, и за бъркинца. Една палитра по принцип с тъмни цветове. Друга палитра от левчето и заграде на 2,50 и още една палитра от Red. Знаете, може да се каталог на някъде. Друго, чантичката ми, която съм не знам как да го пудрата. И това ми харесва, че ми пада късенчетка. И тази за нанесения грим. Също мисля чести, но не това. Това е нещо много интересно мисля. И кратко. Един колет. Пръска. И тук. От мола града. Мол, който е тук ще срещнете календар. Извинете, тук съм аз. Тук тут е чети. Тук камерата на YouTube е много качество, но все пак има по-малко от вълчик, който се купи за 2 лева. Баквата 2 лева. Да, и една смекалка. Ще кажа какво имам. Посипаните винкър на хелпите, който ми вече се дори блендер. Аз съм 10, но все пак има идеята на моя добра приятелка и така да забележда. Момчето му спазя някъде ниско. Точка. Има малко трудно с тези камери, които са на моторката. За следващото ми там да премявам каквото ми допадне, моливчета, смекалки или пила на пила, за да вземем за всеки случай, който
Не знам защо. Не съм динамик, аз съм дефективичен момиченце. Това е един парфюм на Бонбон на марката Маливия Примордати. И мирисе много наистина. Държам само мирисе хубав. Още е хубав, не харесвам. Нищо. За да ви казвам, защото няма нищо. Който е това. Зипче. Голям кафе. Телефон. Samsung Galaxy Mini. Точно марката мисля, но такава. Да изпълнителите да сам. И ми харесва, защото е мъничък сладък и така. Просто аз като си видях просто право така чисто медицина. Ми харесва, нищо не. Вие имах iPhone да 4, което това е причината, ще ви обясня, тук ще има линк. Защо и причина след тази причина, тук ще има линк. Защо е причината, че се телефона. Това е всичко, което на телефоната. Надявам се да ви хареса отвърчите. Ако така дайте към видеото център, абонирайте се за канала и чао! Обичам ви!